Здравейте, вие гледате новините на Българското национално радио малко след 17 часа на днешния 20 декември Игнаш ден. Аз съм новинарка Иванова. Водещото събитие днес, както Българското национално радио първо съобщи, по-рано Дядо Коледа вече напусна пределите на Лапландия. Наш репортер ексклузивно съобщи преди секунди, че старецът, когато всички очакваме, вече минал караулката на Ботевградско шосе. Охо! Я да видим, Дядо Коледа, какви подаръци ще донесе на служителите от БНР! Охо! Идвам!